Какво точно искам? Често, докато поръчвам, дъхът ми е някъде другаде, а не тук и сега. Да кажем, че си поръчвам от Вселената нов панталон. Често се случва да си поръчвам просто някакъв панталон, без да уточня точно какъв панталон искам. Това е все едно поръчка под каталог, да отбележа квадратчето, на което пише все едно какъв панталон. Ха-ха! Какъв размер да е панталона, какъв цвят, за какво ще го ползвам, кога ще го обличам, как мирише, как го усещам върху кожата си. Задай си всичките тези въпроси, когато поръчваш. Какво става? В представите ти панталонът започва да придобива форма, усещаш го все по-осезаемо с всеки нов отговор. Той все повече се оформя в представата ти. Представи си как го носиш. При какви случаи го обличаш? Кой е с теб? Тази вътрешна представа носи в себе си със сила и пропита с изцяло положително чувство. Силата на сърцето действа много по-добре в комбинация с конкретна картина. Тук, така да се каже, в първи клас на училището за поръчки често е от полза да си направиш списък на нещата, които поръчваш. Освен това е важно да бъдеш конкретен и да пристъпваш тук и сега. Това става най-лесно с помощта на списък или картини, които си представяш. Някои хора постигат голям успех с табло, на което забождат или залепват всичко, което има отношение към поръчката. Друг вариант е да направите колаж от изрезки от вестници, свързани по някакъв начин с поръчката. Част от нещата, които се случват през първата година, по-нататък изобщо няма да бъдат важни. Основното е да се научите да бъдете тук и сега, както и да бъдете конкретни. По-късно ще видим, че от друга страна прекалено точната формулировка на поръчката твърде сигурно ограничава и затруднява Вселената да ни достави тъкмо това, което е най-добро за нас, което е най-добро за мен. Ако, например, си поръчам Брад Пит за гадже, това определено не е много конкретна поръчка, а и идеално се връзва с тук и сега, но и сами виждате, че понякога силно затрудняваме Вселената да ни даде това, което искаме. Да поръчваме тук и сега не е кой знае какво е изкуство, важното е да си в сърцето си.